Здравейте и добре дошли в We Love Digi подкастът, в който разказваме истински истории от дигиталния свят и създаването на дигитални продукти. Споделяме научени уроци от кухнята на продуктовото създаване. Аз се казвам Деница и съм основател на We Love Digi. Също така съм продуктов менеджер с над 16 години опит в управлението на екипи и комуникация в изключително сложни среди. Днес ще си говорим за нещо, което изглежда доста просто, но често е най-голямото предизвикателство в един проект – комуникацията. Това е петия подкаст от поредицата и смятаме, че тази тема е много важна, затова поканихме голяма част от членовете на екипа да се присъединят към нас днес. Темата е свързана не просто с говорене, а с едно изключително осъзнато, навременно и целенасочено, ефективно общуване между нас на вътрешно ниво, както и право на общуване с клиентите ни. Днес ще споделим един много ценен опит с вас. Каних екип от доста прекрасни хора, с които всеки ден се сблъскваме с предизвикателства, свързани с комуникацията. И бих искала да ви представя участниците. Започвам от Мария. Мария е дизайн лид при нас. Здравей, Марче. Здрасти, Дени. Добре дошла. Също така искам да представя и Валчето. Валчето е синьор дизайнер при нас и работи в екипа на Мария. Здрасти, Валче. Здравейте, здрасти, Дени. Сега ще се обърна към Dev екипа. Имаме трима представители на Dev екипа днес. Вече познавате Вики от предходния епизод. Заедно с Павката те обсъдиха темата чистия код. Вики е full stack разработчик и е човек, за който мога да кажа, че има изключително логическо мислене и с нея е много приятно да се говори и комуникира. Здравей, Вики! Здравейте, здравей, Дени! Също така поканихме Симо, е джуниор стак при нас. Симо е много симпатично момче. Благодарение на него винаги се смеем в екипа. Здрасти, Симе! Здравейте! И за къде сме без Павката? Павката е техлид при нас. Той участва също в предходния епизод и това е човека, който всъщност жонглира между абсолютно всички проекти в компанията и човека, който също така има изключително отношение към документацията и процесите, когато говорим за създаване на продукти. Здрасти, Павка! Здрасти, Дени! Здравейте и на всички слушатели и колеги на екипа. И не на последно място искам да представя Венци. Венци е PM при нас. Изключително много се радваме за това, че той участва в този подкаст. Той започна работа при нас преди няколко месеца. Работи по интересни дигитални решения, които са изцяло фокусирани върху фармата. Също така Венци помага за проекти, които са свързани с това да подобрим комуникацията с пациентите, така че неговата роля в компанията е изключително важна. Здрасти, Венци! Здравейте, хора! Много се радвам, че сме тук и ще говорим за комуникацията. Колко е важна тя? Ще сме да разделим темата днес на 4 основни части. Вътрешна комуникация и какво ни свързва в екипа, как си говорим между нас самите. Втората част на разговора ще бъде фокусирана върху комуникацията с клиента, тъй като тя е много важна за нас. В тази комуникация всъщност ние винаги целим да изградим граници. Също ще говорим за това как се изгражда доверие и как се дава една яснота на проектите, върху които се работи. Също така малко по-късно в подкаста ще си говорим за активното слушане, като тук ще обсъдим как слушаме активно на вътрешно ниво, но също така как слушаме и активно клиентите си.
Ще завършим подкаста с няколко примера, които са свързани с проблеми, които се срещат в работата между отделните екипи, както и с работата с клиентите. Добре, нека да започнем с първата част. Както казах, в нея ще се фокусираме върху вътрешната комуникация. И тук ми се иска всъщност да поканя Павката, Вики и Мария да се включат активно в разговора. Значи на вътрешно ниво ние имаме няколко типа срещи, които са ежедневни, седмични или месечни срещи. Това са въпросните стендъпи, ретроспектив срещи, в които правим планиране на спринтовете и въпросните синкове, които са свързани с създаването на продуктите, по които работим. Павка, искаш ли да ни кажеш малко повече за този тип срещи? Кои хора от екипа участват в тях? Какви са целите на срещите? И как преминават те? И как помагат всъщност за това да комуникираме по-добре помежду си и да си свършим работата? Да, благодаря ти, Дени. Да, определено ще се включа тук в разговора и се надявам да всея малко така яснота за процесите и това как работим ние върху тях. Да, ти спомена общо взето за какво ще си говорим в днешния подкаст и всичките тези темички, като активно слушане, като комуникация с клиент и прочие. Но действително тук за вътрешната комуникация, екипната комуникация, тук по-скоро според мен компромиси не би трябвало да има, тъй като да, клиента може да ни зададе някаква задача, според мен, но ние трябва да се движиме като един юнит, като една единица, като една добре смазана машина, така да го кажем, така че в 100% не трябва да игнорираме вътрешната екипната комуникация. И да, ти даде за примери срещите, с които общо взето доста съкращаваме процеса на неяснота, тъй като тези срещи да почнем от тук, че основен способ, така да го кажем, за менажиране на софтуерни проекти, това е Agile технологията и предполагам, че доста от хората са запознати с методологиите, които ни слушат, съответно хората, които ни слушат, с методологиите, които Agile предоставя, като по-популярната може би е Scrum и срещите, които общо взето са включени, именно се справят с този проблем, с част от този проблем, естествено. Комуникацията, екипната комуникация, като естествено при нас ние като програмисти, така да го кажем, обичаме магии, шаманизъм и така нататък. Това не са ни седмични ежедневни ритуали. И съответно това са дейлита, които обикновено това са срещи, където протичат бързи апдейти на работата на екипа, на всичките членове на екипа. Като идеята е да сме максимално бързи тук. Все пак срещите, които по принцип трябва да има един екип, те трябва да са минимално на брой и да са максимално продуктивни. Но и съответно, според мен, поне срещите би трябвало да са толкова, колкото са нужни да са. Павка, да попитам за стендъпите, всъщност какви са очакванията ти, защото ти имаш стендъпи с екипа си на дневна база. Всъщност как се случват нещата и какви са твоите очаквания към екипа? Каза, че общо взето очакваш един бърз апдейт от тяхна страна, но какво друго изпускаме в този разговор всъщност? Идеята е да се установят, ако има някакви проблеми или ако съответния член на екипа, примерно, е ударил на греда и му трябва някаква помощ. И другото, което аз като тех лид, примерно, ръководя екипа с програмисти и аз
е добре да знам кой докъде, как работи и така нататък, да съм запознат не естествено с целия капацитет, но доста голяма част с капацитета на членовете на екипа, за да знам съответно в дадена ситуация, ако се наложи някакво преустройване и така нататък на работата ни, да мога да отреагирам. Този тип срещички са именно за това, да можем да синхронизираме работата помежду си. Аз съм забелязала нещо много важно в този тип срещи, че хората в екипа имат доверие един на друг и казват съвсем откровенно всъщност какви са проблемите, които срещат. Което е нещо много важно според мен, защото ако хората не споделят и не се чувстват спокойни за това да споделят всъщност какви са проблемите им, работата никога няма да върви. Затова казваме, че комуникацията в тези екипи е много важна, защото хората трябва да се поддържат, трябва да си помагат или да говорят свободно за нещата, които срещат, нали, в ежедневната си работа като проблеми или като roadblocks. Да, напълно съм съгласен. И това, между другото, би довело до следващия тип срещички, където може да бъде взето под внимание, и това са именно ретроспективите. При нас специално тези срещички, надявам се да подкрепяш това мое мнение в случая. Тези срещички са именно да установят къде е примерно удряме града в процесите ни на работа и какво можем да подобрим. Дали ни трябват още срещи или някъде трябва да фокусираме работата си и прочее и прочее. Извинявай, Павка, че те прекъсвам, освен да накараме и Вики да сподели мнението си за ретроспектив срещите. Вики, какво мислиш за тях? Аз щях да се включа, но изчаквах за стендъпите. Тук също искам да добавя, че като съвет, нали, според мен, дейли коловете, които ние имаме и всеки един екип, за дейли коловете за девелоперите специално визирам в момента, в който участват, нали, всички девелопери, дизайн лида, в случая Марчето, PM-ите и така натам. Е хубаво да са кратки, да са стегнати с основните апдейти и когато има, нали, примерно някой от нас има повече въпроси по даден проект или нужда от помощ, да се скеджуват отделни срещи, в които да се разгръщат тези теми, защото иначе отнемаме времето на много хора, нали, в случая от 3 звена, девелопери, PM и дизайнери. Отнемаме от тяхното време за неща, които може би в този случай пряко не ги интересуват. Например, нали, всеки дизайнер си работи по отделен проект, девелопер и така нататък. Иска само за това да се включат, че принцип, нали, тук препоръките са дейли коловете с целия екип, нали, да са кратички и това, нали, ни води вече до планираните синк колове, които имаме за всеки отделен проект, в който можем да обсъждаме в детайли вече самия проект, нали, конкретно за него, в което вече са включени всички хора, работещи по този проект конкретно. Колкото до ретроспектив срещите, аз мога да кажа, че са много полезни. Единствено, тук не трябва да се прекалява. Мисля, че веднъж месечно е добре да се прави. Но запознаването на екипа с проблемите, които сме срещали в предходния спринт, и с проблемите като цяло по някой проект, които, да кажем, много са ни затруднили, защото понякога се случва някакъв, нали, интересен проблем, който трудно го решаваш, но в крайна сметка си пък много удовлетворен накрая, когато, нали, сблъскаш се с нещо непознато. И доста често се случва, примерно, другите девелопери, те да не са се сблъсквали с такова нещо и това е много полезно за тях. И по този начин също така леко, индиректно ти им повишаваш и продуктивността, защото следващия път
те може да се сблъскат с това, с този даден проблеми, да се сетят, нали, за тези разговори, за тези срещи и да са по-бързи, по-ефективни в решаването му. Така че да, смятам, че са доста полезни и доста важна част от целият лайфсайкъл на един проект и като цяло на екипа. Супер. Благодаря ти, Вики. Марча, ти имаш ли нещо да добавиш във връзка с ефективността на тези срещи? Как виждаш всъщност и ролята на дизайн екипа в този тип срещи? Всеки екип си изгражда собствена рамка за това кога се случват тия срещи, кога имаме нужда от тях, какви са точно. Нали, има някаква индивидуалност в цялото нещо. Мога да кажа за нас, че ние отскоро започнахме да си правим такива... В смисъл, ние винаги сме имали седмични срещи на проектна база, които са си за конкретен проект. Но отскоро започнахме вече и по-често да правим и срещи само за дизайна, в които говорим нали, само за развитието на дизайна, това какво трябва да се подобри, какъв е прогреса, къде са блокажите и така нататък. Колкото до синковете, в които участват дев екипа и дизайн екипа, много е важно дизайнерите заедно с девелоперите да са на едно място, когато не само при кик-офване на проекта, ами да си имат такива седмични срещи, в които се коментират всякакви казуси, които трябва да се решат и от двете страни. Просто защото един продукт, нали, в крайна сметка се работи така, как да кажа, двете страни са много важни и те трябва да имат много добро разбиране помежду си за това кое, как и къде се случва. И тези срещи са супер ценни за това нещо, защото, примерно, нали, девелоперите казват, ние имаме си какъв казус, но, примерно, не знаем как да го решим от гледна точка на UI-а, при което дизайнерите влизат, нали, обсъжда се този проблем и след това стига до някакво решение. И накрая всички са доволни, защото, нали, всеки си е изразил мнението, нали, стигнали сме до някакъв консенсус. Сега естествено има срещи, в които дизайн екипа няма нужда да присъства, защото те са доста технически и се обсъждат неща, които са свързани цяло с кода и нямат толкова общо с нали, интерфейса. Но генерално, що се отнася до развитието на един продукт, до функционалностите и до основните, как да кажа, бейслайна за създаването му, е много важно целият екип да присъства, за да са всички на една и съща вълна и да знаят точно какво се изисква и какви са, нали, какви са реквайрментите общо, сроковете и всички останали такива детайли. Да. Всъщност, тези срещи, които се организират между отделните звена и между екипите като цяло, се правят, защото в нашия случай ние работим изцяло ремоут, както Dev екипа, така и дизайн екипа, както и PM-ите. Всичките са в различни краища на България. Имаме и PM-и, които са в други страни, като Германия, Белгия, Испания и така нататък. Така че за да постигнем една добра комуникация помежду си е много важно да сме синхнати и да имаме един и същи ритъм на говорене и на управление на проектите, за които работим. Вики, ти искаше да добавиш нещо? Mm-hmm. Да, поизчерпихме темата с срещите по принцип, само като, може би като заключение искам да вмъкна тук един по-различен тип срещи, които според мен са много полезни. Не знам ли точно могат да се нарекат срещи, но да кажем срещи от друг тип. Това са офлайн срещите, които си правим често ние, в които извън работно време се срещаме, който може, събираме се от различни градове често. Не говоря за тимбилдингите ни, workshopите и така нататък, ама отделно, нали, хора от екипа, който има желание, който има възможност, разбира се,
Това според мен много подобрява комуникацията също между нас, дори в работния процес, защото опознаваме се един друг. Да, в смисъл ние сме изцяло работим от вкъщи, което според мен, особено в среда, в която ти си изцяло ремонт, е много важно, нали, да има и тези офлайн срещи, защото когато опознаеш човек извън работната му среда, това ти дава един подход към него понякога, и самата комуникация в последствие по време на работния процес доста се подобрява. Аз поне за мен е така. Смятам, че и други хора споделят моето мнение, затова исках да го включа. Когато опознаеш човек извън работната му среда и понякога си изграждаш подход, защото, нали, има хора, с които се разбираш от една дума, други хора пък имат нужда от повече обяснение или да им покажеш. Те примерно са по-визуални и искат да видят за какво става въпрос. Това е абсолютно нормално. Или пък понякога се случва дадения човек да е страшно много в момента затрупан с работа и, нали, до сега може да сте се разбирали, както се казва, с един поглед, но точно в този момент няма как да стане. Исках просто да ги вмъкна тези срещички, така да кажем, защото според мен доста подобряват комуникацията в работния процес и по време на работния процес. Нищо, че са извън работния процес. Да, така е, напълно съм съгласна. Много добре оказа, Вики. Аз съм също напълно съгласна с теб. Това е много важно. Да, така е. Да, след такива срещи винаги усещаш как нивото на позитивна енергия в екипа някакси се вдига, така че аз съм абсолютно за и много силно подкрепям такъв тип срещи. Да, просто много помагат на екипа да се сплоти. Да, и сме много по-спокойни един с друг, защото когато още не си опознал човека срещу теб, можеш да се притесняваш, примерно, виждаш, че нещо не ти харесва в дадено нещо, било то код, дизайн или така натам, и можеш да се притесняваш да си изкажеш мнението, но пък да се окаже, че ти имаш право. И когато не познаваш човека отстрани, понякога се случва се така, че, нали, не искаш да го засегнеш, замълчаваш си, което води понякога до някакви малки драми, да кажем. Когато се опознаваме, после сме доста по-спокойни, според мен, да говорим едни с други, да даваме идеи, да даваме мнения, критики и така натам. Критиката абсолютно не е лошо нещо. И да, Валчето иска да се включи. Да, аз исках да се включа, като изключително много подкрепям това, което ти каза, понеже съм човек, който винаги се притеснявал да комуникира, било то дали когато си наживо или било то в срещи, но когато се срещнеш с хората от екипа наживо и завържеш контакт, без значение дали е обвързан с работния процес или просто нормален разговор, когато се върнеш на работа, някак ти е по-лесно. Може би се чувстваш дори една идея по-уверен, докато си извършваш работните дейности, да общуваш с колегите си. И винаги е много полезно. Да, съм абсолютно съгласна. Ние това го имахме и на предишния ни workshop, когато бяхме. Го говорихме с Dev екипа да си правим такива срещички. Нали, ние сме пръснати из цяла България, така че не винаги е възможно да се съберем всички, но който когато има възможност, според мен е добре да си правим. Дори може да са офлайн, в смисъл да са онлайн, извинете. Примерно някаква игра да играем, както когато покрай Коледа играхме тази игра с рисуването. Беше супер забавно. Така че има го този начин. В смисъл, има варианти, дори когато сте пръснати из целия свят, пак да си направите такъв бондинг експириенс, който подобрява комуникацията, подобрява настроението в екипа и се чувстваш като смисъл в свои води, смисъл в една благоприятна среда, където можеш да си изкажеш мнението без притеснения. И да, ще спра да говоря, че
Пак ще стана 10 часа. Добре, сега. Очевидно, тук ключовата дума е доверие. Като ви слушам, нека да се прехвърлим към другата тема. Този подкаст наистина стана доста дълъг. Следващата много важна тема, която искахме да обсъдим, е не само комуникацията на вътрешно ниво в екипа, комуникацията с клиенти. При нас всъщност това е, може би, ние доста се различаваме от останалите компании от гледна точка на това, че включваме абсолютно всички колеги в срещи с клиенти. Дев екипа малко по-рядко участва в срещи, но, например, дизайн екипа винаги се среща с клиента, представя интерактивните мокъпи, по които работим за продуктите. И ние смятаме, че всъщност това е една много важна част от ролята на всеки един служител в компанията, защото по този начин първо се изгражда като професионалист и успява да защитава мнението си, визията си за даден проект, но по този начин и чува всъщност обратната връзка на клиента, която в повечето случаи много хора не искат да приемат, защото приемат работата си твърде лично. И от тази гледна точка, нека да си поговорим и за комуникацията с клиента. И аз искам сега да поканя Мария всъщност да участва активно в този разговор, защото тя е моята, така да си каже, сестра по оръжие, не по оръжие, но заето с Мария участваме във всички клиентски срещи и споделяме така и неволи, и добри моменти заедно. Така че, Марче, заповядай. Да, аз исках да добавя всъщност, че освен, че когато части от хора от екипа, от всичките екипи влизат в тези срещи, не само, че ги изграждат като професионалисти, ами някакси виждат лицето, което стои за всичките тези коментари, такива неща и корекции. И това го прави много по-лесно за тях те нали, да приемат коментара с по-лека ръка, т.е. да не го приемат толкова навътре, защото не е просто получена някаква критика от някъде, ами всъщност виждат, че нали, има човек за това нещо. И това мисля, че е много, много ценно и така сме си говорили с други хора от екипа и те споделят, че това е полезно за тях и ги кара да се чувстват добре. Колкото до комуникацията с клиентите като цяло, ами там нещата са доста специфични. Не, всъщност не са, хем са специфични, хем са прости, нали, има си така, как да кажа, начини, по които, начини и методологии на справяне. Не знам с какво да започна всъщност, дали да споделя с някакъв пример или Дени, по-скоро ти ще кажеш Да, аз мога да кажа какъв е принципа на работа при нас, особено за дигиталните решения. Първо започва се с кратък бриф от страна на клиента. На база на този кратък бриф ние всъщност изграждаме цялостната логика на проекта. Започваме да пишем user stories, след като те се потвърдят от клиента ни. Вече поставяме всичко това в рамка. Подписваме така наречения договор между нас, който всъщност показва какво се очаква от нас и какво ние ще дадем като добавена стойност на клиента си по време на работата по даден проект. Тоест, ние винаги имаме дадената рамка, документирана, но ние знаем много добре, че клиентите в повечето случаи искат повече и още добавена стойност и понякога се получават и недоразумения, особено когато клиентите на компанията нямат тази техническа грамотност, която, как да кажа, се изисква от един product owner и тогава може да се получат проблеми в комуникацията. Затова моята препоръка винаги е всичко трябва да бъде много ясно описано, разписано, обсъдено с клиента, за да сме наясно с това какви са очакванията и какво можем да дадем като добавена стойност.
проблеми в комуникацията с клиентите винаги може да има в даден етап на работата, особено когато проектите са по-големи, особено когато някои от платформите, които създаваме, се имплементира не просто в един пазар, а в много пазари и очакванията винаги са различни, но винаги има начин всъщност да се справим с проблемите. И това става всъщност чрез така нареченото активно слушане на клиентите. Много често ми прави впечатление, когато имаме срещи с клиенти, ако поканим някой по-джуниор човек да се присъедини, в повечето случаи те искат много да веднага да кажат нещо, веднага да оборят клиента, но не това е правилният начин, защото клиента винаги знае най-добре. И ние просто трябва да слушаме активно, за да разберем всъщност какъв е проблема и защо клиента е недоволен или очаква някакъв друг тип решение от наша страна. Това е валидно особено за случаите, в които все още имаме, визирам тук, нов клиент, няма изградено доверие между нас и нашия партньор. Много е важно да се слушам, много е важно да разбереш всъщност какъв е проблема, с какво трябва да се справим, как трябва да подходим, защо нашия подход не е правилният подход. И тук ще поканя всъщност и Мария да вземе участие в разговора, за да не се получава монолог. Да, само исках да допълня към това, което ти казваш, Дени. Значи много често се случва клиента да каже нещо и човек го приема много буквално. Например, аз имам много ситуации, в които получавам някаква критика за това, че нещо не изглежда както трябва, или ако може да се промени, или всякакви тия коментари да се направи по-хубаво, или to make it pop, or to make the logo bigger, всички сме ги чували тези неща. Но всъщност много е важно в такива ситуации да разбереш точно какво не му харесва на клиента. Тоест, ако ти не си съгласен с неговото предложение, понеже клиентите понякога казват, това не ми изглежда добре, ще можеш да го направим еди как си. Не е тук ключовата, твоята задача не е ти да го обориш защо това не може да стане, а по-скоро първо да разбереш защо той иска това нещо да го промени и какво точно не го удовлетворява в дадената част от проекта, и тогава вече на базата на това да предложиш възможни решения за това как то може да бъде подобрено. Понеже така много хора от нашия екип и още всички, които може би са така доста passionate в работата си, понякога приемат лично такъв тип критика, но всъщност е много важно в такава ситуация да разбереш, както каза Дени, активно да слушаш клиента и да разбереш какво е конкретното нещо, което него не го удовлетворява. Понякога е по-трудно, защото хората, които нямат въпросните технически умения и въобще дизайн, терминология, не знаят точно как да изкажат това, което искат. Но твоята задача като професионалист е всъщност ти да се опиташ да разбереш максимално, да се доближиш до това, което за тях не е окей. Нали? И тогава се получава това разковничето, според мен, в такива моменти. Да, гледам, че Вики иска да каже нещо. Да. Вики, дали не чуваш? Да. Сега чувате ли ме? Да, чуваме. Да. Ще да казвам, че не може да не се включа и аз, разбира се. Искам само тук да вмъкна един много, много добър подход, който съм наблюдавала при Марчето, когато комуникира с клиенти и изобщо с екипа. Относно случаите, в които, примерно, клиентът ти казва, искам това да е така, искам от това да е иначе. Нали, понякога в тяхната глава това нещо изглежда добре или ще работи добре, нали, според зависи за какво става въпрос.
Но в действителност не е така и аз съм забелязала, че, например, Марчето дава важното, нали, в случая да дадеш максимум аргументи. Например, да им кажеш, този цвят, нали, няма да е добре за окото или това ще е прекалено голямо. В смисъл да им дадеш максимум аргументи, защото това нещо не е окей, за да могат те да вземат информирано решение. Защото понякога те просто нямат информацията. Това е. И когато те имат вече информацията, имат абсолютно всички аргументи и тогава вече кажат ми, не, аз го искам така да е. Окей, те знаят, ти си спокоен, ти си им казал си, дал си абсолютно всяка една важна информация, всеки един детайл, който си могъл и ти вече си спокоен, че си изказал си своето мнение, същевременно спомогнал си нали, на клиента или понякога в екипа, дори когато сме взимали решения на вътрешно ниво, за да се вземе, нали, най-правилното и най-доброто решение за даден казус. Да, само това исках да вметна, че понякога се случва така, че хората, клиентите или, нали, някой от екипа, някой колега просто няма достатъчно информация, за да види нещата от друга гледна точка и да си каже, например, да, прав си или пък да и не си прав, нали, зависи. Да. Просто информацията е важна. Това исках да кажа, че просто понякога хората нямат такова разбиране, нали в случая не могат вие да си го представят. Точно, вие сте дизайнери, вие работите с това всеки ден, имате знанието, за да побутнете така хората в правилната посока, което и доста често се е случвало. Да. Аз преди само Венци, знам, че искаш да се включиш. Само навърши да кажа, че точно преди месец някъде имахме така много дълга комуникация в един проект заедно с Валка, в който точно това беше, че клиента искаше да види всички възможни сценарии на това как може да изглежда дадения продукт. И понякога дори да дадеш аргументи не помага. Трябва наистина да го визуализираш и тогава вече да обясниш защо не работи толкова добре. Пък сега, ако на клиента това му харесва, естествено, че нали, съгласяваш се с него, защото все пак клиентът винаги е прав. Но трябва да знаеш, че ти си свършил твоята част. Нали? А пък оттам нататък какво точно ще стане, вече си зависи от тях. Венци? Аз тук искам да се включа и да кажа, че клиента не винаги е прав. Но клиента знае какво иска. Важно е за нас да го насочим, кое би било правилното решение за него. Защото според мен добрите отношения с клиентите не се градят върху това просто да им казваме да на всичко, а понякога да им казваме не, да обясним защо това няма да се получи, да дадем примери за алтернативи и как тези различни промени ще се отразят на желанието на клиента. Защото в крайна сметка ние тук говорим за партньорство и за изграждане на доверие и за мен клиентите усещат кога ти си стабилен и знаеш какво правиш и те могат да се доверят на твоите решения, а не просто да търсят да на това нещо, което те искат, без значение, че може би има по-добро решение или решение, което би струвало по-малко и би отнело по-малко време. Защото ние като партньори с клиентите, за нас е важно да им помогнем да вземат правилното решение. И искам да поговоря леко и за това колко е важно да комуникираме и рисковете в определените проекти, защото най-често се го казвам на себе си, че по-добре клиента да чуе нещо трудно днес, отколкото да има изненада утре и трябва да бъдеш прозрачен с клиента, дори това да доведе до някакъв вид реакция, която не е приятна от негова страна или съвсем различно от това, което очакваш. Но иначе, ако ти не разкриеш рисковете, които се крият за дадено решение, рискуваш това да изгубиш доверието на клиента за съответния проект. Да, аз съм абсолютно съгласна. В повечето случаи клиентите имат нереалистични очаквания за сроковете на изпълнение. В това няма нищо лошо. Това е нещо съвсем нормално, тъй като
те не разбират в детайл нашата работа. Тоест, ние сме длъжни като лоялен партньор да им кажем какво е възможно и какво не е възможно да се случи в даден период от време. Мен се случва буквално на ежедневна база да имам трудни разговори с клиенти, в които казвам, че нещо не може да се случи спрямо очакванията им, защото просто е нереалистично да се случи в срока, в който те трябва да представят проекта си, дали на вътрешно ниво или пред техните клиенти. Но тези разговори винаги са много трудни, затова казвам, че е много важно, и аз, Венци, абсолютно съм съгласна с теб, казвам, че е много важно да се изгради доверие и това доверие се изгражда само ако не подхлъзнеш клиента, а си напълно честен и казваш нещата такива, каквито са. Разбира се, за това се искат съответните умения, работа с клиенти и изкуство и трябва наистина да знаеш как да съобщиш една новина, която не среща техните очаквания за изпълнение. Аз исках само да добавя нещо много важно. Идеята не е просто да слушаме клиентите активно, но също така да сме сигурни в края на разговора с тях, че това, което сме разбрали от разговора, е че това, което те всъщност са ни казали по време на разговора. Затова винаги в края на някакъв разговор аз повтарям, перифразирам и задавам допълнителни въпроси, ако е необходимо, защото иначе срещата е била абсолютно безмислена. След което винаги изпращам кратко overview на срещата, което моля да бъде потвърдено от страна на клиента. И по този начин всъщност клиентите се усещат някакси сигурни, че проектът се развива в правилната посока, че те са чути и нещата не са претрупани, а някой наистина се грижи за това проектът да се движи по правилния начин. Да, добре, доста говорихме. Да? Кажи, Марче. Не, само ще да кажа, че точно това, което ти кажа, част от активното слушане означава наистина след това да зададеш въпроси. И всъщност аз така най-добре разбирам дали някой е разбрал това, което аз съм казала, когато след това има follow-up въпроси за въпросното нещо, в смисъл конкретни въпроси, свързани с изпълнението на дадената задача или бриф. И то това в двете посоки важи, смисъл. И да, и това, което ти казваш, е изключително важно. В края на всяка среща да се потвърдят от двете страни, дали всички са на една и съща вълна, дали сме алайнати, за да сме сигурни след това, че следващите стъпки са абсолютно подкрепени от двете страни. Да, точно така. Аз мисля, че ние вече обхванахме всъщност почти всички теми, които бяхме планирали да обсъдим днес. Последната част на разговора ще се фокусира върху проблемите, които се решават с говорене. И само с говорене, особено когато имаме в предвид дистанционна работа между екипите и дистанционна работа между екипи и клиенти. В нашия случай, аз ще дам един много бърз пример. В нашия случай, освен че работим изцяло дистанционно на вътрешно ниво, срещаме нашите клиенти само в виртуални срещи. Аз много рядко срещам клиентите си в face-to-face срещи, примерно на всеки квотър или на всеки 6 месеца. Имам възможност да се срещам с клиентите си, но повечето срещи, които правя с тях, въпросните седмични срещи, се реализират през дигиталното пространство. И когато обсъждаш нещо с някой, чисто виртуално, дори когато не е включена камерата по време на виртуалната среща, е много трудно да хванеш всички нюанси на разговора.
трудно е да ловиш езика на тялото. Нещо, което много лесно можеш всъщност да видиш по време на една face-to-face среща. И от тази гледна точка комуникацията е супер сила. Комуникацията е изключително важна, за да се разрешат дадени проблеми. И те не могат аз от опит мога да кажа, и то много дълъг опит, проблеми не се решават с писане на имейли, проблеми не се решават с обсъждане в тикети, проблеми се решават с говорене. И в момента, в който усетим, че има конфликт в екипа или някакво неразбиране от страна на клиента и някакво напрежение между двете страни, ние веднага трябва да фасилитираме една среща, в която, пак казвам, да слушаме активно, да връщаме обратна връзка и да направим всичко възможно да разрешим проблема. Защото ако проблема остане някъде в хола ти, като един голям слон, който стои там някъде и ти просто не му обръщаш внимание, нещата ще станат доста по-сериозни. И колкото повече време минава, толкова по-трудно става да се разреши един проблем. И сега, за да не говорим чисто теоретично, да дадем малко примери. На мен ми се иска да попитам хората в екипа дали им се е случвало между тях да възникват такива недоразумения, в смисъл в работата с колеги, или да имате такива недоразумения с клиенти, за които искате да споделите, и да кажете всъщност как сте стигнали до някаква резолюция на отношенията. Да, това беше труден въпрос. Всичко е точно, никога няма никакви проблеми. Аз мога да започна. В смисъл, проблеми в комуникацията, според мен, няма как да няма в един екип. Особено пък и когато всички работим от вкъщи, ремоут сме, често примерно се налага да си пишем, нали, не винаги двама човека могат точно в дадения момент да влязат в среща, всеки е доста заед. Но дори да сме в офис, това също със сигурност също може да се случи. Тук, според мен, много помага да се опиташ да видиш другата гледна точка. В смисъл, понякога, нали, така отвътре ти идва, нали, да не се съгласиш или да се запалиш, нали, един вид, особено ако хората не са съгласни с твоето мнение. Но тук, както и в живота, според мен много е важно да се опиташ да погледнеш през очите на другия, да влезеш в неговите обувки и така нататък. И, нали, знам, че това е много трудно, да допуснеш, че може и да грешиш. В тези случаи, когато има някакво неразбирателство, някакво недоразумение, винаги трябва, според мен, всичко да се изкомуникира на максимум по всички възможни начини, да се влезе в една среща, да се визуализират нещата, ако трябва, да се дадат, нали, примери, защо това не би сработило според дадения човек и така натам. Докато с клиентите, Дени ти много добре каза, че последващите въпроси, нали, след като вече сме изкомуникирали всичко, са много важни, както и follow-up имейлите също според мен са много важни, защото, нали, вие понякога говорим си по време на срещата, имаме чувството, че сме се разбрали, обаче накрая, когато им зададеш някакъв въпрос, се оказва, че не е точно така. Още повече, че, нали, когато комуникираш с хора от други държави, понякога нивото на английския не е достатъчно добро, получава се, нали, някакъв такъв, както се нарича, language barrier, което е напълно нормално, и след това един follow-up имейл, в който клиентите, както и доста често в срещи с клиентите има хора от други екипи, девелопери и така натам,
могат да видят абсолютно всичко самаризирано и черно на бяло. И съответно могат да се включат, когато нещо не разбират, или да си доизяснят нещата. Според мен това е много добра практика. Също на мен, когато ми се налага да правя такива имейли, обичам да включвам и документи, в смисъл, когато става въпрос за някаква функционалност, някакви Word документи, които описват, да кажем, когато е възможно, нали, даден флоу в детайли, ако се налага някаква basic диаграма, например, или нещо такова. Според мен това е много полезно в смисъл да имаш, нали, самаризирана срещата и какво сте се разбрали в тази среща, още по-важното, черно на бяло. Да, много добре казано, Вики. Аз съм съгласна с теб, Вики, напълно. Аз искам само да вметна, че така пример, който бих могла да дам за такива проблеми, които често се срещат, това, което по-рано споменах, за това, че така по-темпераментните хора и тези, които са много passionate за нещата, които правят, често сме имали такива ситуации, в които между членове на екипа, даже не между клиенти и член на екипа, в които, примерно, нали, нещата стават много напечени, започва се някакво спорене, сега така ли трябва да бъде, не трябва ли да бъде така, пък единия на едно мнение, другия на друго мнение. Особено по чат и по имейли и въобще навсякъде, където нещата се случват онлайн, а не, нали, поне не в среща. Напълно нормално да има такива обърквания, още повече когато ти не си на място с човека и не го познаваш все още толкова добре, е много лесно да ти се стори, че нещо, което е казал, нали, звучи грубо или че е много рязко и така нататък. Много е важно, освен срещи, които се правят да се коментира дадения проблем, които са примерно one-to-one срещи, в които двамата човека сядат и казват, нали, айде сега да се разберем, защо така се получи, да си го изговорим, всеки да си каже каквото има, да си каже как се е почувствал и да изгладим проблема. Освен такъв тип срещи, да си има и като цяло срещи, които са отделно и само one-to-one срещи. Тоест не се случват за дадено решаване на проблема, ми като цяло между членовете на екипа нали, са организирани, за да могат да се изговорят всякакви такива ситуации. Въобще, дет се вика да седнем едни срещу друг и да си кажем, нали, ние като характер какви, как ние сме се почувствали в дадената ситуация и как може това нещо за бъдеще да бъде разрешено. И това нещо ние в дизайн екипа също го правим, в което си организираме такива срещи, които си изговаряме за дадена ситуация, какъв е бил проблема и какво е най-доброто решение, което може да вземем, за да не се случва това нещо отново. Без значение какъв точно е този проблем. Дали е бил свързан с някакъв misunderstanding или с нещо друго. Тоест, вместо, нали, да се вменява някаква вина, просто да реално двамата човека да седнат и да кажат, добре, как ще го решим сега този проблем. Това е нещо, което аз исках да вметна. Да, това между другото е много важно да кажем тук, че всъщност е много трудно постижимо, но е много важно да не мислим за емоциите си, за егото си и за личните си чувства. В крайна сметка всички сме се събрали тук, за да работим, за да направим най-доброто за проектите, по които работим на дневна база, за да направим най-доброто за клиентите си. И такива лични чувства сякаш трябва да бъдат пренебрегвани и да гледаме малко по-трезво на нещата, когато те са фокусирани върху комуникацията в екипа. На мен също ми е много трудно понякога да връщам обратна връзка на членовете в екипа, защото ние сме малък екип, ние сме изключително задружни и на нас ни е приятно да бъдем заедно, но когато става въпрос за работа и виждаш, че някой човек от екипа някакси изостава назад или не се фокусира правилно върху задълженията, според мен винаги е важно да се влезе в такава среща, да се върне обратна връзка, защото те нещата, ако не се коригират на време, стават много по-трудни след това. И аз мога да кажа, че
За мен екипа е като семейство и въобще не си кривя душата, не като го казвам. Това е истината. За мен екипа е семейство. Аз прекарвам поне по 8 до 12 часа на ден с хората в компанията. И за мен е много важно да имаме добри отношения, но когато става въпрос за работа и когато нещата не се случват по правилния начин, винаги трябва да го казваме, не трябва да ги оставяме тия неща на заден план, за да вървят нещата добре просто. Да, Дори това Давай, извинявай. Не, аз исках да кажа, че отдеве не можах правилно да се изкажа, но тя Дени много добре, така точно мислите ми ги облече в думи. Точно такъв тип срещи имах аз предвид, в които се връща обратна връзка и се изглаждат някакви проблеми, ако има такива. Аз исках да вметна един... да кажеш, да. Да, исках да вметна коментар, че хареса ми сравнението между екип и семейство, но и в самото семейство често се случват скандали. Така че това са нормални неща в една комуникация. За мен е важно при една комуникация хората да не заемат защитен режим и просто да мислят как да отвърнат нещо, което им са казали, а да го осмислят и да видят какво може да се промени, нали, да се изглади самата ситуация. И другото, което е да се изгради една култура на уважение, защото не всички трябва да се харесваме, обаче трябва да се чуваме и да се отнасяме с емпатия и уважение към мнението и дейността на другите, за да може самата фирма да върви напред. Така че, както Дени каза още в началото, за комуникацията са писани много книги, но наистина това е едно изкуство, което се научава с времето и постоянно се учиш да комуникираш. Сега разбирате защо... Давай, Вики. Исках да кажа само защо сме избрали Венци за тази роля. Искам да попитам Венци дали какво иска да намекне, че не харесва някого в екипа ли? Какво сега тук? Тия тънки намеци. Аз да, само да слушам. Да, извинявай, забравих. Даже понякога хората, които най-много така се харесват, се случва да стане страшен конфликт. Аз имам спомени много и аз не бих с тебе как в една среща си кръщяхме. Нямам аз такива спомени. Да, ама аз имам. Дени, ние сме ти оставили травма. Така е, за цял живот. Не, според мен тук като то пак това е според мен са много важни, много валидни неща, както и живота, така и в работата. Тук е важно бързо да забравя. В смисъл, имало е някакъв конфликт, минало, разбрали сме се, това е не да таиш някакви лоши чувства, само заради някакво древно нещо, което в крайна сметка отминава с проектите. И така натам. Още повече понякога конфликтите те учат на това как да комуникираш с хората и кое ги тригърва, което е полезно също. Така че няма лошо. Важното е да не се стига до бой, нали? В смисъл, сега като сме от къщи, това е по-лесно постижимо. Но в офиса си е важно да си държим ръцете на масата. Иначе също ще съглася с Венци, че много е важно да подхождаш към чуждото мнение с уважение, дори да не го споделяш, защото всеки има право в крайна сметка на мнение. Понякога няма 100% правилно нещо, в смисъл не можеш да кажеш това се прави така. Доста често нещата са субективни, въпрос на гледна точка и така нататък. Така че е добре да допускаш, че не винаги ти можеш да си правя. И да има уважение в комуникацията, която аз смятам, че ние винаги постигаме. И се справяме с тази част. Да. Да, затова и говорим на тази тема днес. Защото вярвам, че се справяме добре, но все пак нашите слушатели ще оценят всъщност този подкаст. Аз виждам, че доста напреднахме с времето, така
ще поканя всеки от вас да каже няколко финални думи. Ами добре, ще започна аз, защото нищо не казах в този подкаст и да се чуя и моя глас все пак. В заключение искам да кажа, че е много важно слушането с разбиране, много важно е уважението. По принцип е много важно и запазването на спокойствие, но не винаги е възможно. Понякога ни идва в повече и то си лечи. Това е напълно нормално. Все пак в края на деня е важното отново да сме си приятели и да се понасяме. Аз, честно казано, се стремя да съм си наистина приятел с всички хора в екипа, защото просто за мен това е успешната формула за създаването на едно семейство в работната среда, а не просто да казваме, че сме семейство. И нали, като половината, даже 90% от компаниите нали, правят. Да, това е от мен за тази вечер. Аз да продължа, защото и аз... Павка ти дигна ръка, ама аз малко те изпреварих. Давай, няма проблем. Да, аз щях да кажа, че всъщност това е нещо, което в много така различни... В смисъл, в различните фирми хората имат различно разбиране за това какво значи нали, фирмата да е семейство. Някои хора не вярват в това нещо, не вярват, че е възможно. Нали, други хора винаги спазват дистанция поради нали, ред причини. Но пък аз мога да кажа, че за мен е много важно да познавам хората около мен като personality wise, не само нали, като хора, с които работя, ами наистина да знам една идея малко повече за тях като личности, за личните им интереси, защото това ми помага хем да ги разбирам по-добре, хем да имам индивидуален подход към тях. И да добавя към това, което ти по-рано каза и въобще, което цялостно се коментираше в подкаста за това, че понякога има неразбирателства, че хората са едни са по-темпераментни, други нали, не са толкова. Общо взето всеки човек си е различен. И е много важно да се познаваме до толкова добре, че да знаем, както каза и Вики, да си познаваме до някаква степен тригърите, да знаем, ето тя Мария, нали, много лесно се тригърва, познаваме си я чапали от най-малкото, нали, нищо не смисъл, това си го знаем за нея, така че няма да го приеме лично. Да, точно така. Затова аз го считам това за доста важно да имаме така по-дълбока връзка, а не просто нали, ние работим заедно и след това се приключва. Добре. Иначе и аз да добавя, напълно съм съгласен с всички ви. Както казахте всички, много е важно разбирането в случая. Наистина, това е много важно. По-рано, Марче, ти имахме разговор, така да го кажем, зад кулисите. Беше споменала, че всеки мисли различно. Сега спомена, че всеки е и различен. Това съм го казвал и аз не един път, действително, че съм на това мнение, че всеки човек обработва информацията по различен начин. И ние като събеседници и както казах по-рано, че трябва да работиме като една единица, като добре смазана машина, трябва да проявяваме това разбиране, за което всички говорим, за да можем общо взето да осъществим една правилна и адекватна комуникация. Аз по-рано исках действително да добавя, но се получи доста интересен разговор и ми беше много неприятно така да прекъсна флоу на разговора. Но искам да добавя като програмист действително, пък ние сме малко друга бира племе. И искам да добавя и това, че понякога така или иначе в някакъв етап от кариерата ни се налага да участваме в тези клиентски срещи. Това е като един съвет общо взето към всички ни. Know your audience. Познавай аудиторията си, публиката си и така нататък. Понякога ние като технически лица се оливаме и почваме да говорим на малко технически език, където съответно той е непознат за клиентите ни в повечето от случаите и трябва да си
сканираме, така да се да каже, да ресетваме и да рестартираме мисълта ни, за да може да установиме, да анализираме кога навлизаме в повече детайли съответно и да можем да опресниме информацията и да всеем яснота за клиента. И така. Мисля, че това мога да добавя допълнително от моята гледна точка, от моята перспектива и така. Благодаря пак. Пенци, последни думи от теб. За десерт аз бих казал, че комуникацията не е просто умение. Тя е навик, който градим всеки ден. И аз като project manager, цялата ми работа е изградена около комуникацията. Аз се сравнявам като контрола на летището, който комуникира с заинтересованите страни, така че да не се сблъскат различните самолети. И е много важно да си спокоен в самата комуникация, защото много често, когато чуеш коментари, които на теб не ти харесват или нещо, което не си съгласен, предприемаш отбранителна позиция или се по някакъв начин афектираш от казаното, а не трябва да бъде така, трябва да бъдеш спокоен, трябва да чуеш какво иска да каже другия и след като обмислиш ситуацията, да можеш да дадеш някакъв вид решение на проблемите, които се случват и ако не можеш, то поне да обсъдите решение с екипа, защото една компания, за да върви напред, комуникацията в екипа трябва да е на много високо ниво. Така е. Това исках да кажа преди малко, ето затова наехме Венци, защото Венци много добре комуникира с другите членове на екипа. Аз в заключение на всичко това, което изговорихме с колегите, искам да кажа, че винаги трябва да гледаме към себе си. Ако има проблеми в комуникацията, винаги трябва да направим абсолютно всичко възможно, за да подобрим по някакъв начин ситуацията, в която сме попаднали. Дали е на вътрешно ниво или в разговорите с клиентите си, винаги трябва да намерим начин да подобрим нещата. Още взето, правете каквото трябва, пък да става каквото ще. Не винаги можем да оправим всичко, не винаги можем да направим нещата перфектни, но ако искаме и положим усилия да подобрим комуникацията в екипа или с клиентите ни, винаги ще намерим начин да сбъднем това свое желание. Аз много се радвам, че записахме този подкаст. Мисля, че разговорът се получи доста интересен. Това е подкаст номер 5 от поредицата на The Wheel of Digi и както знаете, ние сме заедно, за да си говорим на различни теми, свързани с създаването на дигитални продукти всеки четвъртък. Благодаря ви, че ни слушахте и че ни изтърпяхте. Надявам се да ви е било интересно и приятно. И ви очакваме в следващия епизод. До скоро! Добре, спря ли записа? Аз се чудя, тъй като